Ето е луната. Тук ще ви я покажа. Не знам, тъмно е и не се вижда добре. Като една малка точица е. Така. На моят телефон се вижда бяло, а всъщност е много оранжева. Прекрасно. Ето. Малко гледки. Прекрасни. Много хора снимат този изгрев на луната тази вечер, защото не всеки ден може да се види нещо подобно. Тъй като е тъмно, доста тъмно, няма как да видите морето, вълните, луната и всички хора, които са застанали там в далечината и снимат това уникално зрелище. Да. Ето вече има и лунна пътечка, лека, малка, нежна, но за съжаление все още не може да се снима на камера. Ще направя още един клип малко по-късно, като се вдигне по-нависоко. А сега чао!